реагират порасналите деца, когато осъзнаят, че родителите им не са онези перфектни хора, за които са ги мислили? Ама защо така излизаш лошия? Разбираш ли? Кога родителите са в помощ на децата си и кога им вредят, без да го осъзнават. Не, няма да. Ама аз имам отношение с нея. Ти имаш отношение. Ама аз съм дошъл заради нея. Колко устойчива може да бъде онази любов, която се ражда пред очите на всички. Ще се опитам да покажа своите чувства към теб. Имам покорътки, със сигурност. Въпрос към Кристияно. Обичаш ли Елеонора? Какво може да предизвика накърнената семейна чест? Семейството ми ще го гледа. И това ме кара да търпея. Ако Рай и Боран имат желание, ние да излезем на дуел. И какъв може да бъде светът, когато най-обикновените хора се съберат на едно място с най-големите звезди? А между всичко това, какъв беше животът преди модерните технологии и изкуствения интелект? Много въпроси. А отговорът е само един. Фермата се завръща със своя първи семейен сезон. Кръвта вода не става. На 31 август. Само по BTV. Готови ли сте? Заповядайте на стола на богатството. Времето променя играта, но знанието никога не губи стойността си. За първи път играта започва още преди първия въпрос. Класиката или новото? Рискът или стратегията? И шанс за 125 000 евро. Какъв ли път да избереш? Верният отговор е само един. 25 години стани богат в България. Скоро по BTV. Ти избираш как да играеш. Нека играта започне сега. И част от специалния сезон. Запиши се за кастинг на BTV BG. Добре дошли в Рая. Направо се чувствам като богиня. Колко сте сладки, са доста по-млади. Всъщност в любовта невинни няма. На колко години си? На колко години си? На колко години си? Тя се вода майка ми какво мога да кажа. Момичета, имате ли мъже? Да ти магарици. Значи, ако тук не се говори, няма къде. Там да няма гърмежи.